няколко начина на DBM, дето правите някакви звуци, може да чуете. Не знам какво правя даже в момента, но има точно, сега ще ви покажа всички звуци. Да. Окей, точно тези звуци. Ето това винаги може да стане, тези почти винаги. Искате да направите това? Ето, вие да се бъркате с нервите. Вижте, първо трябва да фокусирате. Ето да направите. Бавно по бавно. Аз нарочно сега се бъркам, защото вижте. Не искам да съм така, а трябва съм. Точно това не е смисъл, просто отпражнеш. Но можеш да направиш това. И ще си мисля, че се лежи. Искаш. Ако се чудите как ще се задържа, еми ето. Но малко разстояние трябва да има. Окей, Pussycats. И тук слагаме. Окей. Става. Да, смисъл главно с това, ако стане, защото не съм сигурен дали това ще ги впечатли, ще можеш да направиш само това, но те няма да могат си. Замислете се малко, така че чао.